Батере види. Айо я. Андрей ли го? Какво правиш бе? Карата няма нищо бе, какво правиш бе? Чисто вика тета там да се вижда. Трябва да се наскарата, че да е супер. Как е настроението преди мача със Съединение? Отличен 6. Разбим направо. Почваме с вира, завършваме с ракет. Добър ли ще е завършика? Гаранция! Да няма главоболие после. Не. Прогноза за мача? Мача ще е едно. За кой? Мача ще е 4-5 на 0. 4-5 на 0. Съдията няма да свърши докато не свърши мача. Трябва... Пак за Бяла река. Пак за Бяла река. И все Бяла река. Може и да паднат се, не знае. Първи кръг, ново първенство. Какви ще целите през новия шампионат? Първата стройка ни е Зайчар Бяла река ще е първи, Тополище ще е втори. Трети планица? Чакай да Те са друга група. Ресова ще е трети. Победа. Да ви кажа, че Череша е последния. Череша. Защо последни? Череша ще е последен. Така се чуда. До година в регионална, така ли? Добре, оптимизъм има. Успех на феновете и на отбора през новото първенство. Тополица или Зайчар? Зайчар. Уточнявай. Айде да кажем победа. Мустага! Давай! Пета има, Йонас!